Така, как се гледа курс и как изобщо се достъпват видеята за предизвикателството? Отиваме на сайта, влизаме тук, влизаме в профил, където си въвеждаме имейл адреса. Така. Това са ми другите курсове. Така. След това отиваме в курсове. Закупуваме си самия курс. Само секунда, че ми се въведаха два. Така. Приключване на поръчката. Така, аз автоматично съм си ги направила. Така. Така. Сега, когато сте в профила си, за да сте сигурни, че сте в профила си, ето тук отгоре, в горния десен ъгъл, трябва да ви излиза името. Така, сега след като вече потвърдиме плащането, видиме го и така нататък. Само секунда да го потвърдя плащането. Така, ето всичко виждате как се случва абсолютно наживо. Нали? Аз в момента потвърждавам плащането от вътрешно, от самият сайт. Само секунда. Сайта точно сега реши да се бави. Така. Ето. Попълвам, че абсолютно ни е платено. Така. И ето сега, вече когато ми се потвърди плащането, презареждаме. Така, ето, получавате имейл, поръчката ви е платена. Така. Влизате си от профила на записаните, ето тук, на курсове. И той или ще ви излезе най-отгоре, или ето така в курсове. И всъщност да, ще ви се покаже. Така, влизате си ето в самият курс. И ето тук това е първото видео, нали, ето, започва. Така. Здравейте, здравейте. Надявам се да се виждам и да се чувам. Така. Сега ще проверя. Даваме му стоп и даваме следващата. И ето, това е ден едно. Започнете деня си с здравословна закуска и имате примерни. Това е за първия ден. След това с бутончето следваща ви излиза втори ден. И така, всеки ден ще ви се зарежда по едно предизвикателство. Чао!